Инстаграм променя динамиката на маркетинга на социалните медии за бизнеса. Инстаграм е полезен в изграждането на стабилна и добре работеща комуникация с аудиторията ви, както и да повишите значително и дългосрочно популярността на своя бранд. Книгата Без филтър и Инстаграм отвътре ще ни разкаже интригуващата история за това, как социалната мрежа не само създава нова индустрия, а изцяло променя животите ни. Книгата разкрива скрити стратегии за оформяне на личния имидж и слава на потребителите, обяснявайки как продуктовите решения на компанията са повлияли на структурата на обществото ни. Още от създаването си през 2010 година, Instagram завладява колективното ни въображение със своя забавен и семпъл интерфейс и почти моментално се превръща в начин на живот. А ако искате и вие да разберете повече за него, то книгата Без филтър Instagram отвътре е точно за вас.